Днес играем Майнкрафт, паркур и мапата се казва The King. What? По незнай начин полетях. Не знам защо, но това е плюс за мен, за което ще мога да мина целия джамп-хоп. Много ясно. Сега да ходим да потърсим... легло. Жестоко се ударих. Окей, тук има някакви си легла. И ако чувате тази дечка песничка, не я слушам аз, а брат ми, защото гледа Маша и Мечока и мама ме оставя да го гледам. Още единичко. Не знам защо телефонът ми направи така, но ми дойде някакво известие от Clash of Clans. Сега тук пак летенето е в плюс за мен. И има тук нещо си, водичка. Не. Бате! Кажи. Плащка. Не, ще започвам от начало ли? Поне вече знам, че мога да лета и това е в плюс за мен. Сега да ходим към неочакваното място. Така. И след малко ще пристигнем. Сега да падаме бавно и полека. Нека Маша. Нека Маша. Бате, нека Маша. Като не искаш лизай. Отвори си, нали можеш? Може. Добре. Затвори пак. Затвори пак.